I Bogo да речетата. Така, преди две седмици Ивайло и Джокер дръпнаха чаршафа, а ние сега ще дръпнем завесата, за да изясним какво става в академията. Давай. Я. Запомнили са само твоите големи лъжи. Гледай и утре да си толкова пластичен. Изчезни то. Where is man from laboratory? Раз, два, три. С нощ сънувах кукички. Зови ви бар. Ти ли гасташ по мене? Ми не знам. Или аз, или някой друга. Къде влизаш? Айде. Аз ма няма да го приема. Чао, съм помина. Без това ситуацията не е розова. Говори. Изглеждаш все те студен. Преди известно време ти беше притеснена какво си мислят близките ти навън за твоето свободно поведение, а сега... А сега имам подкрепата на моя баща, който е там, на майка ми, на моя брат и на публиката. Благодаря ви за което. Наистина благодаря.